Представяте ли си стени, които помнят молитвите на хората от преди 12 века? Килии, в които отекват надеждите на монасите, живели в началото на 6 век. Да, това се случва в манастирския комплекс Свети Йоан Продром в Кърджали. Продром на старогръцки означава „който върви пред теб“. Оттам името на храма е Йоан Предтеча. Църквата Свети Йоан Предтеча е част от средновековен манастир, основан през 6-7 век. Скоро след това той става център на християнството в източните Родопи и средище на една от най-големите средновековни епископии – Ахридус. За това свидетелстват археологическите находки, намерени в него. Сред тях са 5 зидани гробници, 4 от тях на висши духовници, а 5-та най-вероятно на виден аристократ. В една от гробниците, която се намира в църквата и е била затворена херметически, археолозите откриват мощите на християнски духовник, положен в пълното си литургично облекло, както и зашити в платен кръст църковни мощи. Това е първата такава находка в България. В края на 14 век османското нашествие кара камбаните на манастира да замлъкнат. Той е опустошен и обезлюден. В края на миналия век комплексът е реставриран под ръководството на професор Николай Овчаров, а през 2002 година, след 600 години мълчание, Свети Йоан Продром отново се превръща в духовен център на областта.